Това снимаш като нярва. Знак ли? Да. Вена ли? Да. Значи след обед ще влизам. Нали може? Кажи здравей, Ивайла. Здравей! Браво. Нали ще може след обед да влизам? Да, може. А само ля са прави клип. Хайде, Бунке! Много държи на студия набира цяло се игра. Най-хубаво нещо, че мога да удариш една студена спирка. И аз те викам. Чакай малко. Сега, гледай сега, чакай. Георги, Жени има добре. Що? Леда набира. Давай, Георги. Георги, май не са халба, бе. С какво? Какво? Какво ми е на хлаба? Студена е бирата. Здраве. Дава, студена бира. Ох, благодаря. Я да чуем сега. Ко? Айде па, сега ще настинеш ли? Мога да боляка зъбите. Чак ба, да заболят зъбите. Искаш ли речка? Че бива. Не, сега сложихме другата. Само такова